Здравейте, приятели, това са Лин 14, заедно си играем първи PvP. Това е моя хом. Днес ще направя едно ревю. Тук ми е скелетон спаунера. Може да видите, ето, скелети. Започваме да ви покажа спауна. Значи това е спауна. Това е за бърки. Какви неща могат да ви се паднат. Окей, взех една глава на череп. Започваме с ларповете. Ларп. Значи първият ларп е за... как се може... Как беше думата? За... Тук просто да бивате, да ги давате на... Кажем... Забравихме думата. Да го давате на търг. Тук и сега го залага. Пример, ето. Като напиша бит и давам 3000, може да го взима. Аз в момента нямам толкова, защото ето пишете какви неща имате. Ето тук ви е обяснено как се битва, как да дадете пари, как да пуснете айтъм вътре, как да го манете, как да го премахнете. Значи втория ларп. Опа. Ларп. Чак правила. Малко ми се бъгна тук клавиатурата. Те черпака не го съм правил аз, ако искате, пишете в коментарите, аз ще ви го дам. Тук са... Тук какво не трябва да правите, да не обиждате, да не спамите, главни букви да не пишете, да не... Няма реклама на всякакъв сървър. Спамене с ФК или с факшен имена се наказва. Тук ми мюта ми ви показва за колко часа. И да преминем към следващия ларп. Това е ларп, айде бе. Гако ми изхвърли кофти. Значи това го показах. Ларп е ключ. Там. Следващия ларп е ларп. Радиатрон. Да, в джемпите. Това е него. И да. Следващия ларп е ларп Enchant. Да, хора, в епизод 5 ще има томбола и в Ironcraft ще продължавам да снимам. Но не знам кога ще кача клип, иначе имам много снимани клипове. И да, това е ларп Enchant, имате на 30 левел. За 30 левел, за по-малки левели, така. Следващия ларп е ларп End. В ларп End правите PvP-та. Има изход. Има скритче за сайта ми, аз тук му го взех. Ето там е. И значи тук джъмпите може да се спасите. Следващия ларп е ларп Event. Това да го махна. Тук е дроп партито. Все още това не го съм разбрал добре. Това сигурно още не е довършено и да. Следващия ларп е ларп Faction. Там ви е обяснено как може да защитите базата. Да, тук ви е обяснено най-важните неща. Така, тук е за вода, след това да не го показвам, като напишете наклонена вод. Излезат някои сайтове и тук вече ви обясняват какво трябва да правите. Следващия ларп е ларп Food. Ларп Food, на него събирате храна. Айде ларп Help.
Значи обсидиан се чупи с 4 удара от TNT. Може да трейдвате. Вече ти не ги знам. Следващия Warp е Warp Jump. Ще се опитам веднъж. Малко лагва. Да, аз не съм добър по джумбовете. Warp Jump Event. Това е евента по Jump. За първи път съм на него. Да, и ако не падна няма как да мине. Това е Jump евента. Изцяло има други левели. Преминем към следващия Warp, който е Warp Mob Arena. Значи тя в момента не работи. Warp PvP, който е на Warp End. Беше Warp End и Warp PvP тук. Следващия Warp е Warp PvP event. Значи в колкото че има евент, сигурно ще снимам клип на евента. Warp PvP евент. Скачате долу се. Убивате. Следващия Warp е Warp Shop. Тук може да купувате и да продавате айтеми. Имам почти всички. Аз съм с тези черпака, затова така изглеждат. По друг начин. Ако искате да видям тези черпака, казах, напишете коментар. И аз просто ще ви дам скайпа. Че сме през SMS. Ще ви дам скайпа и ще правите тези черпака. Да кажа, не го съм правил аз. Може да го намерите и в интернет. Казва се Dragon PvP. Айде. Пак бъкна. Тук какви неща имат? Това е най-високия ранг. Тук. И това по-невисок. Да, но пак да добри неща, не задавах такви. Да покажа кита. Кит стартер. Това е кит стартер. И последният кит Hero. И да, Warp Warp Trade. И вече накрая ще покажа хома. Снимайте всеки напред. Значи когато тръгвате, може да снимате, защото ако ви извадят, мине ще го види и ще му измисли причина някаква. И сега ще покажа хома. Вече става на 9 минути. Окей, сега хом. Значи това ни е хома, това ни е където се правим полшинки, нещата за полшинки, глас бутълки, рудите. Да, за диамантите да не кажа, че съм някакъв хакер. Всички повечето са взети от трейдове неща. Не са копани. Тук дървени материали. Рандом неща. Също пак рандом неща. Булърко. Пак са рандом зар. Да, пак рандом. Айрон неща. Има диамантен меч.
пушенки. Тези неща ще ги оставя тук. Значи това тук. Тя диамант ще изпечем. Това не са дума сетовете. Да, има някакви пушенки. Рандом неща. Пак рандом неща. Нищо. Нищо. Рандом. Нищо и тук има някакви пушенки. И един меч. И да, това мисля да е за първия клип. Не, няма пише. Ние вече тук си има ендър чест. Еба си работата. Окей. Спам. Бяхме реднали много хора, защото ние като копаехме около нашата къща, видяхме много други къщи. Бъгали са ендър честовете. Вече има доста блокове. Или няма къде да оставим. Това ще така ще ги хвърля. И това беше от мен, хора. Аз бях Клинчето на Изаза. До скоро.